И хора, здравейте, здравейте! И добре дошли на нещо малко по-различно. Значи, казах, че ще правя giveaway. И ще направя giveaway на един нож. Трудно решение беше, ама... Значи, на самия нож giveaway ще... Ако съберем примерно над 50 човека, които са записали за този giveaway, ще giveaway не множа. Записването става, като напишете абонирайте се, споделя във Facebook клипа, дарите един лайк и кажеш на приятеля и те да се запишат. Съберем ли 100 човек, ще е giveaway на Good Knife, Gamma Doppler. Factory New ще бъде за вас този Good Knife Gamma Doppler. Ако защото ви, защото и този Blue Tiger, който съм го обещал от миналия път, този Gamma Doppler и Blue Tiger ще бъдат за вас. Значи, ако искате, може да ги се смените с флип. Не го, би го дал висел на място на гът. Ей, тези два ножа. Един от тях, който си изберете, ще бъде ваш. Цената им е една и съща. Мисля, че. И хора, това е единството, което иска да ви кажа и до следващия път.